Добър ден, драги слушатели! Днес ще ви представя унгарския писател Иштван Вюрюш. Той е роден в Будапеща, завършва унгарска и чешка филология. От 2005 година е доцент. Дълги години преподава в Католическия университет Петър Пазман. От 2023 година е на свободна практика като писател. Публикува проза, поезия, пиеси, литературна критика, превежда от чешки, английски и немски език. Негови произведения са преведени на английски, български, чешки, немски, френски и редица други езици. Има множество награди за литература. Днес ще ви прочета един откъс от неговия роман "Изповедникът на Швейк", който е пътуване във времето. Вълнуваща смесица от традиционни и нови образи от чешката, унгарската, немската литература. Смесват се настоящо, минало, бъдеще. В книгата се появява и образът на Кафка, както и образът на Швейк, и всичко образува една интересна плоскост на гротеската, както и други много богати преживявания. Ето и самия откъс. Не зная дали някой би могъл да се гордее, че у него няма нищо особено, но Еди Торос се гордееше. Не се интересуваше дали другите я намират за красива. Може би си го позволяваше, защото беше стряскащо красива. Красива против волята си, красива противно на отношението към себе си. Но не красотата, по-скоро чистотата я интересуваше. Искаше да е нормална. Нормална съм, мислеше за себе си, ако много и се наложеше да се замисли за себе си. А пък непрекъснато трябваше да се замисли, защото работеше като секретарка на психолог. Колкото пъти разбереше нечий случай, веднага откриваше у себе си същата липса на душевно равновесие. Въпреки това с неохота се залавяше с самоанализ. Знаеше, че самопознанието е опасно. При това, защото самото познание е опасно. Знанието. В последно време Еди Торос се чудеше дали да не отвори собствена клиника, където да лекува чрез глупост. Разбира се, не би назовала лекарството толкова пряко. Щеше да се старае да бъде почтена към болните, но не с опасното въодушевление на светец. Главният обект на експериментите и за сега беше приятеля. Или не е обект на експериментите, а по-скоро наставник. Не можеше да определи точно какво. Мислеше си, че целта трябва да е всеки отделен болен да бъде наставник. Да не наричат бъдещата и клиника институт за подготовка на глупаци, работилница, място за обработка на душата, а майсторска школа. Но няма да подготвя магистри на някакви науки, а майстори на самозабравата. Започна да чете дзен-будистки текстове, обаче повечето от тях изобщо не спечелиха одобрението й. Дори не ги разбираше. Ето е глупостта, въодушеви се в един момент на самозабрава. Започна да пише текстове, подобни на гореспоменатите. Ето една нейна история. Джепчията се прибира у дома с най-голямата плячка в живота си. Не казва на съпругата, не казва на децата си. Вместо това започва да яде. Изяжда 2 твърдо сварени яйца. После, без да даде обяснение, се завръща на местопрестъплението. Нещастният ограбен все още се навърта наоколо. Спира го. Не сте ли загубили вашия портфейл? Когато мъжът поклаща отрицателно глава, той хвърля портфейл му в първата кофа за боклук в най-близкия вход. Това й харесваше повече, но все още не можеше да реши с какво историята й е повече или по-малко от един вид. За нейно съжаление нямаше никакво чувство за хумор. Тя не смяташе дори разказването на вицове за нещо нормално. Вицът научква другия изкрит недостатък. Естествено, какво по дяволите да търси в бъдещата си майсторска школа по глупост, освен тези скрити бръчки? А пък сега козметичен салон ли иска да отвори? По-добре от салон за душевна козметика. Красотата глупост ли е? Със сигурност ли?
Такива тревоги се нижеха в главата й. По същия начин започна да се обърква в разума, критикуващ разума, както началникът и в критичния разум. Едно момче оставя баща си да го преджобят на улицата. Вижда как крадецът тършува във вътрешния джоб на нищо не подозиращия мъж, който винаги е бил добър баща с репутация на добър човек. Все пак точно заради това си мисли: късметът вече ми даде твърде много. Сега, ако ми вземе нещо, със сигурност и ще даде. Не с баща си иска да експериментира, а със себе си. Но после се изплашва и се втурва след крадеца. Крадецът го приема за свой помощник. Изучава всички тънкости на занаята и когато майсторът обявява обучението за приключено, той пада в краката му облян с сълзи. А пък майсторът му връща портфейла. Когато ученикът се завръща у дома при баща си, го заварва в мизерия. Момчето иска да му върне портфейла и му обещава помощ, защото чувства, че той е причинил бедата на баща си, но старият отказва. Никога не съм бил толкова щастлив. Не искам да изгубя това щастие. За да разбере баща си, момчето се настанява в каштурката му. Но не го разбира. През 3 месеца, когато се опитва да стане ученик на баща си, толкова отслабва, че колкото и да яде после, все се четат ребрата му под кожата. И цял живот яде. Въпросът е дали момчето е взело правилно решение, когато не е предупредило баща си за крадеца, а когато става ученик на крадеца. Когато първо следва наставника си, а после го изоставя. Когато се връща при баща си. А крадецът правилно ли постъпва, след като е разбрал кое е момчето? А бащата? Едит се отврати от дън душа от въпросите си, осъзна, че не може да завърши тази поучителна история. Отвращението и стомаха изглеждаше по-скоро като глад, отиде до хладилника и погледна в него. Препоръчвам на слушателите да намерят тази книга в библиотеките и да се насладят на богатото и забавно, хумористично, философско съдържание. До нови срещи!